Второй. Поста е и в чел вокс. Правя вокс, такъв това да идва. Как към да пиш вепекс, скочи в чел вокс. На процента от това. Що стоиш без музика, да не си пенсионер някакъв? Най-големия. Яко трак. Яко, знам ги твои страпчета. И какво се едно път не играеш на тези страпки? Това ще съм нормален да се това. Я бе ме тук, че я взема ръката. Не спрявай, че